Здравейте хора, и добре отново в моя канал. В днешното видео, както видяхте по заглавието, ще отваряме новият MacBook Air 13 с M4 чип. Да само да кажа, че MacBook-ът е взет от Технополис и Технополис ми взеха частата от разопаковането, така че нека да го разопаковаме реално заедно. Така, MacBook струваше 2400-500 лева, но го взех на промоция за 1999. Сега леко да това страна. Така, вътре има зарядно и адаптер. Както всички знаем, нищо друго, нищо специално. Няма нищо. Нека видим какво има тук. Има някакво обяснение за самия лаптоп. Това е като цяло, което има в някакви бележки тук. Нека да ги подържа само отново. То новини, когато съм учил да си взема нещо от Технополис или Техномаркет, където и да било, винаги го тестват, което реално е окей, да, разбираемо, обаче за мен е малко тъпо, защото, примерно, аз обичам да си отварям пратките или реално нещата, които си взимам, а те ти убиват цялото удоволствие, защото те го отпаковат, изкарват кабела, изкарват да видят дали зарядното зарежда, тестват лаптопа, затварят го и го опаковат наново. Окей, разбирам за гаранция, но примерно ако вземем за подарък и отида с това нещо разопаковано, малко не е окей. Така, имаме кабел. Единството, което ми харесва на кабелът е, че е с бяла част и останалата част е синя. Може да го направя целия си, но това не е проблем. Това е което имаме. Нека преместим всичко на страна. Ето така изглежда самия лаптоп. Веднага забелязвам, че оставят супер много отпечатъци по него, както можете да видите в момента, в който го пипна и стават отпечатъци. Така, нека да го отворим. Така, включва се, нека да го сетят и се връщам обратно. Нека го отворим, нека да видим какво има вътре, само ще изчакаме малко, тъй като се рестартира след като си прехвърлих нещата от предишния лаптоп в този. Всички неща, които виждаме отдолу, са от предишният ми лаптоп. Тъй като аз преди това имах MacBook Air, не беше по-стар, мисля, че беше 2017 година или нещо такова. Лаптопът изглежда доста добре като цяло. Мога да ви го покажа от страни и отдолу също как изглежда. Малко го позабърсах, тъй като станах доста отпечатъци, но както виждате отново, това не харесва на тъмния цвят, но нямаха Silver, който исках аз като предишния ми. Това взех този вариант. Честно казано, в сравнение с предишния лаптоп, който в момента не мога да ви покажа, този доста по-дебел, прилича на Pro. Прямо дебелината. Така хора, това беше цялото видео. Ако ви хареса, дайте палец нагоре, абонирайте се на канала също, ако имате идеи за други видеа, може да ги напишете долу в коментарите. Чао и до следващия път!